Salimos y te quiero. Salimos y te quiero. Oh, fue la llamada. O so te quiero, me da tiempo. Sabi molitva te kera, sabi molitva te kera. Oh, vlaja. Može li se učajati? Može li se odsjetiti i do koliko to se ojeta? Može li se odsjetiti da ima koliko to se ojeta? Господ Бог иска да вземе тази вечер от себе тази болка от тебе. Господ Бог иска да вземе тази немощ от тебе. Господ Бог иска да вземе тази мука от сърцето ти тази вечер и да те облече с твоята сила, с твоята мъдрост и да ти даде това, което си нуждаеш. Призови Господа тази вечер с всички сили, видя към Него и Той ще дойде тази вечер на това място. Той ще чуе молитвата ти тази вечер. Господ Бог отвори небето тази вечер и готов да чуе всяка твоя молитва, която ти тази вечер ще извикаш към Него. Затова нека тази вечер, когато ние пееме, нека тази вечер, когато ние хвалиме Господа, нека ти тихичко в твоето сърце призовеш Господа и да го повикаш да дойде в твоя живот, да дойде в твоето сърце, независимо от какво страдаш, независимо от това какво става в твоя живот, независимо от това какво има в твоето сърце, независимо от какво казват хората за тебе, искам да ти кажа, че Господ Бог има планове за твоя живот. Искам да ти кажа, че Господ Бог те обича и иска да те промени. Независимо, че хората те мислят за най-грешния. Независимо, че хората говорят лоши неща за тебе. Господ Бог иска тази вечер да те освободи. Господ Бог иска тази вечер да те спаси, защото те обича. Халелуя! Бъдете благословени тази вечер. Ние сега ще се молим и ще започнем нашата служба. Готови ли сте тази вечер да призовем името на Всемогъщия Господ? Нека всички сега, които сте тук на това място, да издигнете ръка към небето. Нека всички сега заедно с вас, приятели, да поканиме Господ на това място, за да може всичко, което правиме на това място, да бъде заставано на името Му. Всичко това, което ще стане тази вечер, тук да прославим Него. Всемогъщи Господари, благославяме Те, Господи! Издигаме името Ти тази вечер на това място, заставайки пред Тебе, о Всевишни Господарю на славата, призоваваме Те да дойдеш на това място. Моля Те, Господи, ела между нас, за да може тази вечер, Господи, хора на това място да се спасяват, за да може, Господи, хора на това място да бъдат променени, за да може, Господи, хора на това място да бъдат изцерявани от всякаква болест и немощ. Ние те каниме, Господи, на това място и те казваме: добре си дошъл, Господи, в събранието ни, добре си дошъл в живота ни. Молиме те, Господи, ти ни познаваш, знаеш всеки човек сега на това място, кой с какви нужди проблеми е застанал пред тебе. Моля те, Господи, погледни благосклонно от небето, Господи, бъди милостив към всеки един от нас. Молиме те, Боже, прости ни за всеки грях. Изповядваме се пред Теб и те призоваваме в името на Исус Христос. Благодариме Ти за живота Ти тази вечер, Господи. Благодариме Ти, че се грижиш за нас. Благодариме Ти, че можем да чуеме Словото Ти и да Те хвалиме на всяко място. Слава на името Ти, Господи. Амин, Татко. Алелуя. Ай, нека всички да пееме Господа, да го хвалиме, да го издигаме. Той е достоен. Милостиво туде. Каритма ме, Исусе. Каритма ме, Исусе. Те прости без мани.
o milost te uvel tuda. Karikmane, Isuse, Karikmane, Isuse,
se ne li posaoči temi. Aleluja, Isus. Treba se ti tako radi tebi. Sve se ne li posaoči temi. Sega progleda i Boži pravda da si dobe i me na pravda. Sega progleda i razbra. Boži pravda da si dobe i me na pravda. Всички да кажем слава Тати, Тато. Слава Тати, Тато голяма е. Милостта ти, Тато, велика е. Любовта ти, Исусе, Бога е. Затова ти благодаря. Аллилуйя, Иисусе, огромно би устати Тато, слава. Защото тя ни води
jedna slana, zašto god ja ti vodim, v pogibel rajama. Това място, за да ви кажем една истина. Знаете ли коя е истината? Исус Христос е жив. Исус Христос ви обича и иска всички вие да дойдете при Него. Аз благодаря на Господа за това, че Той благоволи ние да сме тук тази вечер. За да може ние всички заедно да издигаме Господа, да хвалим Господа, защото Бог е жив. Колко хора вярват, че Бог е жив, нека се вдигнат ръцете. Бог съществува. Какво ти да правиме? Където да отидеме, винаги идва един момент в живота ни, когато ние поглеждаме нагоре. Защо поглеждаме нагоре?
Защото знаем, че има нещо там горе, което ни наблюдава. Има някой там горе, който ни помага и ни дава изходен път. Човешкото око е нещо, което е ненаситно. Винаги всякога ще иска повече и повече. Винаги всякога ще иска повече пари, повече коли и повече неща, които може да придобие в този свят. Но има нещо в нашето сърце, което всички тези неща няма да могат да запълнят. И това нещо е липсата на Исус Христос. Колкото неща да придобием в този свят, казвам ви, винаги ще има нещо, което не липсва, ако не сме приели Исус за наш Спасител. Винаги ще има нещо, което липсва в нас. Знаете ли, тази вечер ние не сме случайно тук на това място. Някои хора казват, да, вие знаете, че допреди няколко дни имаше проблеми в тази част на махалата. Но ние сме тук точно заради това, за да ви кажем, че въпреки всичко Бог ви обича. Ние сме тук, за да ви кажем, че Бог иска вие да дойдете близо до Него. Защото ще дойде време, когато нашия Спасител Исус Христос ще дойде тук на това място. Ще види всеки един от нас. Само че аз се питам, дали ние ще сме готови за това нещо. Да, някои хора казват, животът е кратък. Може да си ядеме, да си пиеме, да си правиме всевъзможни неща, които ни трябват или които се нуждаеме. И след това какво? Какво става с нас? Това ли е живота, ядене и пиене? Само това ли е? Живота е нещо ценно, което всички ние притежаваме и за което ние не сме направили нищо. То ни е дадено, подарено. А когато някой направи подарък на някого и той не го цени, осъзнавате ли този, който е подарил това нещо, как се чувства? В кварталът има достатъчно църкви. Достатъчно църкви, за да поберат всеки един от вас. Както вас, така и вашите семейства. Не знам всички хора какво очаква да видят. Всички тези неща, които стават, всички тези неща, които стават по целия свят, ни казват само единствено едно, хора. Бог скоро идва, а ти какво правиш? Осъзнаваш ли истината? Разбираш ли я? Ако си разбрал истината, ти няма да имаш оправдание. Ако си чул за Исус Христос, ти няма да имаш оправдание в съдния ден. Едно е да не си чул, а съвсем друго да си чул за Господ Исус Христос, за нашия Спасител и да си се отрекал от Него. Това са две различни неща. Аз моля Господ наистина тази вечер всяко едно сърце да бъде докоснато. За нас не е важно дали ще дойдете в нашата църква или в някоя друга църква. Просто ние искаме всеки един от вас да бъде близо до Господа. Защото когато ние разберем и осъзнаем, че отдалечени от нашия Господ и Спасител Исус няма живот за нас, тогава ще разберем най-голямата истина в нашия живот. Ще разберем и измамата на Сатана. Защото винаги когато ние грешим, той идва при нас и ни казва, виждаш ли, ти не си за там. Ти си един грешен човек, който пуши. От теб нищо не става, ти си една пияница. Ти си една лека жена. Ти си една момче, от което нищо не става от теб. Може би шмъркаш, може би употребяваш цигарите, алкохола, да. Но Господ ни казва, аз не съм дошъл да призова праведните, а грешните на покаяние. Исус Христос погледна от небето и каза, колко праведни хора има. Жертвата на нашия Спасител не беше напразна. Единственият праведен човек, който съществуваше тук на този свят, на тази земя, беше Исус Христос. Всичко останало е грешно, като всеки един от нас. Това, че някои хора, дори ние отиваме на църква, не означава, че ние сме свети, не означава, че ние не грешиме. Но вижте, ние разбрахме една истина.
когато си близо до Исус Христос, дори да паднеш, Той е готов да те дигне и помогне. Дори да направиш някоя грешка, Той е готов като един баща, любящ и отговорен към теб, да ти каже: аз съм с теб, аз те прощавам, тръгни напред, аз съм до теб. Трябва да разберем и да съзнаем тази истина. Вие и когато ние грешиме, както каза по-рано, идва нашия противник и ни казва: ти не си достоен или достойна. Хора толкова голями църкви. Църкви, които чакат да бъдат напълнати от хора. Хора, всеки един от нас. Но какво правим ние? Това е въпрос, който всеки един от нас трябва да се зададе тази вечер. Господ е близо, казва Божието Слово. Близо е до всеки, който го призове. Но какво правим ние? Когато всичко ни е окей, когато имаме работа и финанси, когато семейството ни е добре и децата не ни боледуват, ние си казваме: сега няма да ходя на църква, днеска ще пропусна. Днес няма да отида на църква и днес ще пропусна. Чакаме да дойде най-лошото в нашия живот. Чакаме да станат неща, които не са приятни за всеки един от нас. И тогава си казваме: къде е Господ? Тогава вдигаме очи и ръце към Господ и си казваме: хайде Господи, помогни ми! Къде си ти сега? Приятно ли ще е на някой от вас, ако ваш близък приятел или роднина ви търси само тогава, когато има нужда от вас? И какво ще си помислите вие за него? Повечето от вас ще си казват: еми този приятел или този роднина ме търси само когато има нужда. Само когато нещо му трябва. Защо винаги не е до мен? Защо не ме търси винаги, когато има и когато няма? Благодарим на Господа, че Той не е човек да мисли по този начин. И наистина Той ни люби до толкова, че даде Своя единороден Син. Не само заради мен, заради всеки един от вас. Заради всеки един от вас. Знаете и разберете, че Бог ви обича. Ще се помолим, след което брат Денис ще сподели с вас едно кратко слово, с което се надявам всеки един от вас да бъде насърчен, да бъде докоснат тази вечер и наистина да разберем, че няма да има оправдание. Съдният ден идва. Исус Христос е близо. И чака. Чака всеки един от нас да остави своя стар живот, да остави своите стари навици и да каже: да, Господи, елай, направи храм и обиталище вътре в мен. Въпреки че аз съм човек и като човек правя грешки, елай, работи с мен. Нека ни сме всички заедно сега да се помолим, след което ще спеем още една песен и ще пристъпим към Божието Слово. Нека издигнем ръце към Господа, към великия Бог, който съществува, който ни дава живота, който се грижи както за нас, така и за нашите семейства. И наистина тази вечер да му кажем всичко. Боже, ние ти благодарим. Благодарим ти за това, че сме тук на това място. Благодарим ти за всеки един човек, който е решил тази вечер да бъде тук и да чуе Твоите думи. Думи не на човек, а думи изпратени от Теб чрез Твоето Слово. Моля Те, благослови всяко едно сърце. Нека всяко едно сърце и всеки един ум да бъде разположен към Те, Боже. Нека Божи святи да осъзнаем, че ние сме Твоето идване скоро тук на този свят. Ние сме всичко около нас крещи, че Ти идваш. Моля Те, приготви сърцата ни. Приготви ни, Божи святи, за Твоето идване. Нека когато дойдеш Ти, Боже, повечето хора да бъдат спасени, татко. Моля Те, Господи, святи, както тази част на квартала, така и целият ни квартал, Боже, да Те приеме, Боже. Господи, ние искаме да бъдем спасени, Боже. Искаме тогава, когато Ти решиш да дойдеш, ние сме с Теб. Да видим нашите близки приятели около нас. Да видим нашите семейства около нас и да се радваме в Твоето присъствие, татко.
Ние искаме, татко, една част от семейството ни да отпаднат и да бъдат убити. Искаме всеки един от нас да живее с Те, Боже, в вечността. Искаме наистина, Господи, Ти да бъдеш нашия цар, Ти да ни ръководиш, Ти да ни показваш правилния път, в който ние трябва да вървим. Благослови Словото Си тази вечер. Нека наистина това, което нашия брат е решил да говори, всеки един да го разбере и да съзнае, че Ти си жив Бог. Бог, който действа, Бог, който изцелява, Бог, който показва пътя, Бог, който прави път там, където няма път. Нека наистина сега да бъдем готови за Теб и за Твоето слава, Боже. Благославяме Ти, Татко, защото само Ти единствено заслужаваш, ние да Ти издигаме и да Те хвалиме. Слава да бъдам Теб. Господа ви благославя. Амин. Чудесни хора сте, благословени от Господа. Обърни се към човека сега до тебе, който стои, погледни го в лицето и му кажи: имаш прекрасна усмивка. Алелуя. Имате прекрасни усмивки, усмихвайте се по-често. Дяволът иска постоянно да ни държи мрачни, постоянно да бъдем тъжни, постоянно да бъдем отчаяни, постоянно да мислиме за проблемите си, постоянно да мислиме за болестите си. Но Господ Бог тази вечер иска да ти каже: усмихвай се по-често. Усмихвай се по-често, защото имаш прекрасна усмивка. Искам да ви кажа, че вие сте много благословени хора. Вие сте красиви хора. Вие сте хора, изпълнени в сърцата с любов. И аз виждам любовта ви във вашите очи тази вечер. Макар понякога да си мислите, че вие сте много грешни хора, искам да ви кажа: вие имате любов. Вие имате любов във вашите сърца. Господ Бог е вложил вътре във вас любов. И Той иска тази вечер да види усмивката ви. Иска да види как вие се усмихвате и сте радостни за това, че
Днес, тази вечер сте на това място и чувате Неговото Слово. Независимо през какви изпитания, трудности минаваме в нашия живот, искам да ви кажа, нека нищо да не ни попречи в нашия живот, да се радваме, че сме живи. Благодарен ли си днес, че днес Господ Бог отвори очите ти и ти си се събудил? Това не е ли повод за радост? Един ден отиваме на работното си място, там където работим с нашия брат Сашо, и когато гледам хората им казвам: добър ден, честит празник! Те ме гледат и казват: защо пък празник? Викам: днес е празник, защото днеска сме живи. Това не е ли повод да празнуваме? Това не е ли повод да се радваме? Тогава те казват: така е. Искам да ви кажа честит празник, защото днес ти си жив, днес аз съм жив, днес аз мога да застана, да видя с очите си семейството ми, детето ми. Не си ли благодарен на това, че Господ Бог те събуди днес? Не си ли благодарен на това, че Господ Бог ти е дал живот да видиш децата си? Знаете ли, че има хора, приятели, които лягат и повече не стават? Аз съм благодарен на това, че съм жив, а ти? Колко от вас са благодарни тази вечер на Господа, че ги е събудил? Халелуя! Бог да ви благославя! Колко от вас обичате гости? Обичате ли да имате гости? Е, някои обичат, а пък други не обичат. Ще ви прочета сега една история, върху която всички ние ще размишляваме, ще говорим. След това Исус влиза в Ерихон и минаваше през града, и един човек на име Захей, който беше началник на бирниците и беше много богат човек, искаше да види кой е Исус, но не можеше поради навалицата, защото той беше нисък на ръст. И се завтече напред и се покачи на една дива смокиня, за да го види, понеже щеше да мине през онзи път. Исус, като дойде на това място, погледна нагоре и му каза: Захей, слез бързо, защото днес ще трябва да седна в домът. И той побърза да слезе и го прие с радост. И като видя това, всички роптаеха, и казваха: той се отби при грешен човек. А Захей стана и каза на Господа: Господи, ето днес, от сега давам половината от имота си на сиромасите, и ако някой съм отграбил, и ако някой съм взел от някого нещо, връщам му го четирикратно. Исус му каза: днес стана спасение на този дом, защото и този Аврамов син, понеже човешкия син, дойде да потърси и да спаси погиналото. Един ден, приятели, както вече прочетохме историята, Исус минаваше покрай един път. Един човек, понеже беше твърде нисък, понеже имаше много хора на това място, всеки път, когато Исус обикаляше, всеки път след него вървяха много хора. И този човек, който беше нисък, чул, че Исус минава покрай този път, но понеже той беше много нисък, не можеше да го види. И един ден, можеш ли да дойдеш за малко? Един ден, когато Исус минаваше, този човек се изкачи на високо, за да види кой е този Исус, за когото чува, че минава. Понеже беше нисък, той се изкачил отгоре и си мислеше, че никой не го вижда и никой не го забелязва. Когато той мина, Исус погледна към него и каза: Захей, слез отгоре, слез и ела, защото искам днес да дойда в твоя дом. Днес искам да дойда в твоя дом. Тогава Захей слезе набързо и дойде при Исус и каза: Исусе, ако до днес съм ограбил някого, ако до днес съм излъгал някого, ако до днес съм откраднал нещо от някого, аз му го връщам четирикратно. Тогава Исус го погледна в очите и каза: днес стана спасение в твоя дом.
Когато Захей се изкачи на високо, си мислеше, че никой не го вижда. Толкова е нисък и незабележителен. Понякога ние, приятели, си мислиме, че никой не ни забелязва. Понякога ние си мислиме, че ние сме най-отхвърлената нация, особено ние ромите. Понякога ние си мислим, че никой не ни обръща внимание и всички ни мразят. Искам да ти кажа, ако никой около теб не ти обръща внимание, ако всички около теб те мразят, ако всички около теб говорят против тебе, против семейството ти, против живота ми, искам да ти кажа тази вечер, че Господ Бог те забелязва. Господ Бог те вижда от небето и е готов да дойде в дома ти. Алелуя! Готов е Господ Бог да погледне към тебе, там където си се качил, там където си в момента в твоя живот. Господ Бог тази вечер ти казва, искам да дойда в твоя дом. Искам да дойда в твоя дом. Захей се почуди и каза, Господи, но аз не се покаявам пред тебе. Захей беше лихвар. Захей беше човек, който общуваше с бирниците, с хората, които знаеха закона, с хората, които бяха... Захей беше много богат човек. Но като богат, неговото богатство не го спасяваше. Това, че понякога се обогатяваме, сме богати хора, известни личности, това не ни прави да бъдем Божи деца. Колкото е да си мисли, че си незабележителен, Господ Бог наблюдава всеки един от нас по-отделно. Ако се качите на самолет, приятели, и погледнете към земята, сигурен съм, че няма да видите нито едно човешко същество. Понякога хората ни гледат като през самолет, не ни обръщат внимание, пренебрегват ни и ни казват, от тебе не става нищо, ти си най-грешния, ти не трябва да ходиш на църква, ти не трябва да се молиш, ти не трябва да постиш, ти не трябва да четеш Божието Слово, защото ти си грешен, ти си прелюбодеец, ти си крадец, ти си измамник. Но Господ Бог гледа от небето към тебе. Ето колко е високо небето от нас. Ето колко е далече Господ от нас. Но в същото време е толкова близо, че може да дойде в сърцата ни. Готов ли си тази вечер да поканиш Господ в дома ти? Готов ли си тази вечер да кажеш на Господ, Господи, независимо какъв съм, ако до сега съм бил лихвар, ако до сега съм бил прелюбодеец, ако до сега съм бил грешник, крадец, измамник, Господи, аз предавам живота си в Твоите ръце, и ако до сега съм излъгал някого, и ако до сега съм крал от някого, аз ще се покая и ще започвам да обичам този човек. Аз ще започвам да помагам на този човек. Ако до сега, Господи, съм мразил съседите си, Господи, аз се покаям за това и от днес нататък ще започвам да ги обичам. Господи, ако до сега съм говорил против баща си, против майка си, против децата си, против внуците си, Господи, аз от днес нататък ще започвам да ги обичам. Защото съм благодарен за това, че ти ме събуждаш всеки ден. Господ те обича. Господ те обича независимо какъв си. Господните очи тази вечер са към тебе, към всяко едно сърце на това място. И Господ Бог тази вечер иска да ти дойде на гости. Алелуя! Господ иска да ти дойде на гости. И нека твоя дом е твоето сърце. Кажи, моя дом е моето сърце. Господ Бог иска да дойде в живота ти. Готов ли си да го приемеш? В Откровение 3 глава 20 си казва, ето стоя на вратата и хлопам, и ако някой чуе гласът ми и отвори, аз ще вляза и ще вечерям с него. Господ Бог стои на вратата на твоето сърце, на твоя живот, и хлопа и вика към тебе и ти казва, синко мой, дъще моя, моля те, отвори ми, аз искам да вляза в живота ти. Аз искам да вляза в дома ти. Аз искам да вляза в живота ти, да те променя. Ако до сега си бил лош човек, аз искам да те направя добър. Ако до сега си бил грешен, аз искам да те направя праведен.
Ако до сега си бил болен, аз искам да взема болестта от теб и да ти изцеря. Аз искам да те променя. Искате ли Бог да дойде в живота ни? Аз искам Бог да дойде тази вечер в живота ми. Отвори тази вечер сърцето си за Господа. Не остави Исус Христос вън на прага на дома ти. Покани го да влезе вътре. Отвори му вратата на сърцето си и му кажи: Господи, ето аз тази вечер отварям сърцето си за Тебе. Отварям живота си за Тебе. Ела и ме променяй. Един човек, чуйте тази история, имаше къща на 3 етажа. Един ден застанал пред Господи и казал: Господи, тази вечер искам да ми дойдеш на гости. Искам да дойдеш в къщи. Тогава Господ му каза: добре, ама Господи, чуй, аз имам къща на 3 етажа, аз ще ти дам 3-ти етаж. Искам ти да бъдеш на 3-ти етаж, а пък другите 2 етажа са си за мене. Тогава Господ каза: добре, що ми даваш само 3-ти етаж, аз ще остана там. Когато вечерта този човек е седнал, по едно време някой чука на вратата му. Тогава този човек става да отвори вратата. Познайте кого да види, приятели? Сатана отвън. Сатана започна да се бори, да бута вратата навътре, да влезе в домът му. Тогава той затваря вратата. Сатана бута, той затваря. Цяла нощ са се борили Сатана да влезе в домът му. Сутринта застава пред Бог този човек и казва: Господи, не е честно. Аз те повиках в моя дом. Аз се поканих и ти дадох 3-ти етаж да дойдеш и да ме пазиш. Тогава Бог му каза: да, ама ти ми даде само 3-ти етаж. Аз нямам допир до 2-ри и 1-ия. Ако ми дадеш 2-ия, мога да бъда по-близо така до тебе. Тогава каза: добре, Господи, аз ти давам и 2-ри етаж. На вечерта отново този човек си е седнал и отново някой на вратата чука. Този човек отново станал и тръгнал да отвори вратата. Когато отвори вратата, този човек кого е видял според вас? Отново Сатана на вратата, приятели. Блъска вратата навътре и иска да влезе. Цяла нощ отново са се борили. На утрешния ден отново този човек застана при Бог и каза: а, Господи, виж сега. Дадох ти 3-ти етаж, дадох ти 2-ри етаж. Какво става, нали? Затова те поканих в домът ми. Да ме пазиш, да бъдеш с мен. Тогава Господ му каза: е, приятелю, ти ми даде 3-ти етаж, даде ми 2-ри, а 1-ия? Добре, Господи, виж сега. Давам ти целия си дом. Давам ти 3-ти етаж. Давам ти 2-ри етаж. Давам ти 1-ви етаж. Давам ти всичко, което имам. Давам ти го на тебе. Тогава Господ каза: добре. На вечерта Господ и човека седнаха да си говорят и след малко някой отново почука на вратата. Тогава човекът тъкмо тръгна да излиза. Бог му каза: не, чакай малко, стой, аз ще отворя вратата. Когато Исус отида до вратата и отключи, кого видя Исус? Исус видя Сатана. И знаете ли какво му каза Сатана? Извинявай! Сбърках адреса. Извинявай, сбърках адреса. Тогава Сатана се махна от това място. Какво искам да ви кажа, приятели, с тази история? Ако твоя дом, твоето сърце е на 3 етажа, къде е Господ там? Дали си дал само половината си живот на Бога? Дали си предал целият си живот на Господа? Не знам. Искам да ти кажа: ако ти предадеш целия си живот, ако ти предадеш сърцето си на Господа, Господ Бог винаги ще те благославя. Господ Бог винаги ще бъде близо до теб. И когато един ден Сатана дойде в живота ти и поиска да те заблуди, поиска да те унищожи, Господ Бог ще бъде винаги до тебе. Когато Сатана види, че Бог живее в тебе, когато Сатана види, че Бог е в живота ти, Сатана ще побегне от тебе. Сатана няма да има власт над живота ти. Кога обаче? Когато поканиш Исус в живота си. 2 души се борят за живота ти. 2 души искат да завладеят живота ти. Единия Бог, а другия Сатана.
Двама души хлопат на вратата ти, на кого ще отвориш? Бог не иска тази вечер да те насилва. Господ Бог не е измамник. Господ Бог не е крадец. Господ Бог не нахалства. Той просто чука. Чука и чака ти да му отвориш живота си и сърцето ти. Но Сатана винаги натрапва. Сатана е винаги готов да те ограби. Да ограби семейството ти. Да ограби живота ти. Да ограби живота ти, казвам. Но Господ иска да те спаси. Господ Бог ти казва: покани ме в твоя живот. Предай живота си на мене. И аз ще те благословя. Аз ще те опазя. Аз ще те спася. На кого ще отвориш вратата тази вечер? На кого ще предадеш живота си тази вечер? Не знам. Но ако ти предадеш живота си на Господа тази вечер, искам да ти кажа, от каквото и да си болен тази вечер, Исус ще ти изцери. Независимо каква е мъката в сърцето ти, независимо какъв е проблемът ти тази вечер, независимо от това колко си грешен и какво си вършил до сега, Господ Бог иска да те промени. Господ Бог е готов тази вечер да ти каже: синко, дъще, прощавам ти, прощавам ти, прощавам ти. Колко е голям грехът ти, колко е голям проблемът ти. Нима проблемът ти е по-голям от Бог? Нима грехът ти е по-голям от Бог? Нима болестта ти е по-голям от Господ? Искам да ви кажа, няма по-голям от Господа. Няма по-голям и по-добър от Господа. Независимо какъв си, дали си слаб, дали си пълен, дали си черен, дали си бял, Господ Бог не те гледа по лице. Господ гледа сърцето ти. Господ гледа сърцето ти. Независимо от това кой клас си. Може да си 12-ти, може да си първи, но Бог не означава, че те обича повече или по-малко. Господ обича толкова, колкото обича мен. Господ Бог обича и тебе. Господ те обича и иска тази вечер да дойде в живота ти. Иска тази вечер да прости греховете ти. Всички твои грехове от рождението ти до днес, дори бъдещите ти. Искаш ли Господ да прости грехът ти? Искаш ли Господ Бог да изцери болестите ти? Тази вечер е твоята вечер. Тази вечер Исус иска да дойде в живота ти, да те промени, да вземе всичко това, което ти тежи вътре в твоето сърце, да го вземе от тебе просто и да го превърне в радост. Ако до сега си бил в немощ, Господ Бог иска да вземе твоята болест, защото Исус на кръста, чуйте, Исус на кръста пое всяка твоя болест и всеки твой грях. Дяволът ще дойде в живота ти и ще ти каже: чуй, ти си грешен, ти не трябва да ходиш на църква, но Господ Бог тази вечер ти казва: аз съм умрял за тебе, аз съм умрял за всеки твой грях и ти ще бъдеш мое дете. Господ Бог тази вечер ти казва: приеми ме, независимо какъв си, независимо какво мислят хората за тебе. Когато Захей, когато Исус отиде в къщата на Кей, хората погледнаха Исус, казаха: вижте го Исус, той отиде при грешен човек, той отиде при грешен човек. Независимо какво говорят съседите ти за тебе, независимо какво говорят враговете ти за тебе, искам да ти кажа: Господ Бог те обича и иска тази вечер да те промени. Иска тази вечер да дойде в живота ти. Иска тази вечер да ти изцерява, защото те обича. Колко бащи има тази вечер на това място, които имат деца? Аз имам дете, вие имате ли? Колко от вас? Аз знам, че вие като родители не мислите лошо за децата си. Вие постоянно се трудите заради тях. Вие давате всичко, което имате, дори здравето си понякога заради вашите деца. Вие отивате и работите къде ли не, само за да донесете една филия хляб за децата ви, да не би да умрат и да страдат. Колко повече, приятели, Господ Бог ни обича и се грижи за нас. Колко повече, братя и сестри, колко повече. Осъзнаваш ли, Господ, колко много те обича? Осъзнаваш ли?
Не си мисли, че твоята любов е по-голяма към децата ти, отколкото на Бог към нас. Няма такава любов. Ти го плюваш, той ти казва, обичам те. Ти му казваш и ти си, той ти казва, не, аз съм тук и чакам да ми отвориш. Ти му казваш, няма да те приема, той ти казва, аз ще те приема. Ти му казваш, не те искам, той ти казва, аз те искам. Ти му казваш, мразя те, той ти казва, обичам те. Каква е тази любов, приятели? Каква е тази любов? Няма такава любов. Те го разпъват на кръста, те го плюват. Той им казва, Отче, прости им, защото те не знаят какво вършат. Приятели, понякога ние не знаем какво вършим в нашия живот. Живееме си живота и си мислиме, че никога няма да умрем, без да знаем, че утре може и да не бъдем живи. Колко от вас знаят, че утре ще бъдат живи? Колко от вас са сигурни, че утре ще бъдат живи? Аз не съм сигурен. Аз не зная, но аз знам, че когато умра, когато и да е, аз ще бъда при Господа. А когато умреш ти, къде ще бъдеш? Трябва да го решиш днес. Трябва да го решиш тази вечер. Ако искаш един ден, когато Господ Бог се яви от небето и го видиш с очите си, онзи великият Господ, който умря за тебе, за твоите грехове, идваш от небето със своите ангели, когато го видиш, вместо да бягаш от него, да кажеш, ето го моя цар, ето го моя Господ, който умря за мене, ето го, аз го чаках дълго време и ето го сега, той ще ме спаси. Или ще бъдеш като онези хора, които, когато видят Исус, тръгнат да бягат и казват, планини, планини, паднете върху нас, скрийте ни от лицето на онзи, който идва. Кой вид хора ще бъдеш? Кой вид човек ще бъдеш? Ако тази вечер искаш, когато дойде Исус, да те спаси, да спаси семейството ти, да спаси децата ти. Ако един ден искаш, заедно всички, които сме на това място, включително и целият ми квартал, един ден да застанем при Господа и да го хвалиме с издигнати ръце, тази вечер Господ ти казва, приеми ме. Тази вечер Господ ти казва, приеми ме, искам да вляза в сърцето ти, искам да вляза в дома ти, искам да благословя децата ти, искам да изцеля болестите ти. Искам тази вечер, казва Господ Бог, да те спася. Знаете ли, когато Захей прие Исус в дома си, Исус каза, днес стана спасение в този дом. И аз, както Исус тази вечер заставам пред вас и ви казвам, днес стана спасение в този квартал. Днес стана спасение в тази махала. Днес стана спасение в тази улица, защото тази вечер аз каня хора на това място и ви казвам, ако някой от вас, стоящите на това място, осъзнава, че са грешни, осъзнава, че имат нужда от промяна, призовавам такива хора, които искат да предадат живота си на Господа. Нека такива хора да дойдат тук отпред. Тези, които искат да се молиме за тях, да приемат Исус. Да приемат Исус за свой личен спасител. Да кажат на Исус греховете си. Ако има още хора, които искат да предадат живота си на Бога, нека дойдат. Божието Слово казва, ако една душа приеме Исус, в небето става голяма радост, приятели. Една душа е много, да знаете. Аз съм благодарен на Бог за този човек, който излезе отпред. Защото той е душа, той има душа, той тази вечер осъзна, че Исус умря за него. Той осъзна тази вечер, че има нужда от прощение на греховете си. Те тази вечер осъзнаха, че имат нужда от Исус и от прошка. Не си мисли, че когато излезеш отпред хората ще те виждат и ще те показват с пръст. Не се притеснява от хората. Ела при Исус тази вечер и предай живота си на него. И той ще те приеме. Той ще те приеме. Той ще прости греховете ви тази вечер. Ще ги залечи.
И тази вечер вие ще станете Божи деца. Обръщам се сега към тези хора, които са отпред, им казвам, както всеки път казвам, не ви обещавам, че когато приемете Исус, няма да имате проблеми. Не ви обещавам, че когато приемете Исус, всичко ще ви е окей. Но аз вярвам и съм уверен, че когато тази вечер предадете живота си в Господа, Той винаги ще бъде до вас. Когато имате мъка в сърцето си, Исус винаги ще бъде до вас. Когато имате сълзи на очите си, Исус винаги ще бъде до вас. Когато имате мъка в сърцето си и се чудите с кого да споделите, Исус винаги ще бъде до вас. От днес нататък, когато приемете Исус, вие ще станете деца на Бога. Деца на Господа. И знаете ли, Духът на Бога ще дойде сега във вас и ще ви променя. Хората ще се чудат тук сега, които ви виждат, какво става с вас. Те ще си кажат, тези хора се променят. Ако до сега сте псували, Господ Бог ще ви променя. Ако до сега сте лъгали, Господ Бог ще ви променя. Господ е силен да промени дори най-пропадналия грешник. Господ ви обича! Господ ви обича! Готови ли сте да приемете Исуса в вашия живот? Алелуя. Сега, аз ще се моля, вие ще повтаряте думите след мен, но, пак ще кажа, не го правете просто защото аз го казвам. Не искам когато се покаяте да го правите, защото аз го казвам. Искам лично вътре във вас да го усещате. Нека думите ви да излязат вътре от вашето сърце. Съгласни ли сте? Бог да ви благославя. Сега, когато се помоля, повтаряйте след мен. Отче мой, идвам пред теб, такъв какъвто съм. Аз вярвам, че Исус умря за мен, за моите грехове, за моите беззакония, за моите престъпления. Аз приемам Исус днес в моя живот. Моля те, Господи, ела в живота ми. Промени ме. Благодаря ти, Господи, че ти ми прощаваш всички мои грехове. И от днес нататък аз ставам твое дете. Моля те, Господи, ела в мен. Моля те, Святи Дух, ела в живота ми. Промени ме. Благодаря ти, Отче, че ме приемаш, че ме променяш в името на Исус Христос. Аз вярвам, че Исус възкръсна от смъртта, за да ме спаси, за да имам вечен живот. Благодаря ти, Отче, че от днес нататък аз се наричам Твое дете. И греховете ми са простени завинаги. В името на Исус, Отче. Амин. Бог да ви благославя. Ръкопляскайте за тези хора. Това са смели хора, които бяха готови да предадат живота си. Знаете ли, те зарадваха сърцето на Господа тази вечер. Защото Исус не дойде на света да съди света, но светът да бъде спасен чрез Него. Но един ден, когато Исус дойде, второто му идване няма да дойде за да спаси, но ще дойде за да съди човека. Един ден книгата ще се отвори и ако твоето име не бъде записано там, какво ще стане с тебе, приятели? От днес нататък тези хора са спасени и благословени. Те направиха важна крачка в живота си. И аз се радвам. Искате ли заедно да се радваме за тези хора след малко? Сега, ако има хора на това място, които имат болка в тялото, болки в тялото и имат нужда от изцеление, могат да дойдат, ние ще се молим за тях. Ако усещаш болка в тялото ти, ела, ще се молим за тебе тази вечер. Ние ще се молим за тези хора, които усещат болки в тялото. Yeah.
Едновременно ще ви умолявам всички деца да запазите малко тишина. Става ли? А така. Малко тишина и всички други може да се молите за тези хора, които излязоха отпред. Нека се молиме за тези хора, защото Бог ги обича и иска тази вечер да ги изцерява. Вярвате ли, че Исус може да ви изцери? Алелуя. Нека всички се молиме сега за тях. Тук, за да споделяме, за да се молим един за друг. Правиме това, което правише Исус Христос. Когато Той беше на тази земя, вършеше това, което ние правиме днес. И това и заръча да правиме всички ние. Той каза: идете по целия свят, благовествайте Божието Слово, говорете на народа, молете се един за друг, за да може наистина един ден да бъдат спасени всички тези хора. Прочетох едно нещо, което беше изписано във Фейсбук. Има само едно нещо, което е нужно на човека. И то не е сила. Човек се нуждае от сила само тогава, когато трябва да навреди на друг човек. Да го удари или да го убие. Това нещо, от което всеки един от нас има нужда, то е любовта. Защото когато един човек има любов в себе си, той ще бъде спокоен. Той ще се разбере с другите хора. Той ще бъде една разбрана личност. Преди да свършим, преди да спеем още една песен, искам всички ние заедно да се помолим за това момче, което преди няколко дни стана сбиването и той беше ударен в главата. Бани се казва. Искам наистина всеки един от вас да се моли за това момче, наистина да няма никакво изложение в неговия живот, никакво изложение в неговата глава, в неговия мозък. Защото знаете, че когато един човек бива ударен на такова важно място, дали да не допуска Господ, може да има сериозно увреждане. Аз знам, че имаме жив Бог, знам, че Бог действа и че Бог е този, който дава, Бог е този, който изцелява.
нека днес на тази вечер всички ние заедно се молим за това момче. Да се молим за всички тези проблеми, които стават и нека днес на Исус да има на место в небо. Затова ще помоля децата малко по-тихо. Нека днес на всички ние заедно да предоставим тази нужда пред нашия Спасител и да се молим за това момче Дани. Боже святи, ние ти благодарим. Господи, ти наистина си заръчал ние да се молим един за друг, да споделяме проблемите и тревогите, Татко Небесни. И аз ви благодарим, че тази вечер ние може да застанем пред Теб и да Те молим наистина за пълното възстановяване на това момче, Боже святи. Господи, ние вярваме в Теб и вярвам, че Ти си Бог, който изцелява, Бог, чието ръце не са къси, а са дълги, могат да стигнат до всеки един от нас, Бог, чието очи са навсякъде и гледат всичко. Аз те моля наистина ти да го благословиш, Господи, да благословиш Духът му, Боже святи, неговите братя, Боже святи, неговите родители. Като те моля наистина всички тези неща, Господи, ти да ги успокоиш, Боже. Моля те, Господи, всички тези травми, които той е получил по своята глава, да не навредят на неговото тяло. Моля те, Господи, да благослови детенцата, което той има, Боже. Защото наистина, Боже святи, ти обичаш всеки един от нас. Благославяй го, Боже святи, аз те моля ти да действаш в неговия живот. Нека наистина, Господи, още от тази вечер той да почувства как ти действаш вътре в него. Нека наистина, Боже святи, ако нещо е увредено в неговата глава, Боже, ти заслужиш твоята ръка там, Боже. И наистина, Господи, всичко да стане така, както си беше. Благославяй го в името на Исуса Христа и всички ние казваме Амин. Има още една нужда, за която да се молиме заедно с вас. Това е Петър беше, нали? Сина на нашия брат. Нека всички го предоставим в ръцете на Господа да се молим едно за него. Господи, молиме те за това детенце малко. Ти го познаваш по-добре от всички нас. Молиме те за малкия Петър, Господи. Да положиш прободената си ръка, Господи, от разстояние към него сега. Положи върху него, Господи, и в името на Исус да дойде сила в неговия живот. Да дойде пълно възстановяване от главата до петите на това малко детенце. Ние знаем, че Небесното царство е на такива точно като него. Молиме да в тялото му, Господи, да настане хармония и мир. Нека в тялото му да дойде съвършено здраве и изцерение по цялото му тяло, Господи. Защото Исус умря, за да може в неговите рани всяка болест да бъде изцерена. И ние вярваме в Исус. Вярваме в Неговата жертва. Ние имаме вяра за изцерение и днес. И ние вярваме, че ще извършиш чудо. В името на Исус, Отче. Амин. Амин. Бъдете благословени всички. Сега ние ще спеем няколко песни, с които ще закрием събранието. Но преди това искаме да ви кажем нашите служби. Нашите служби са сряда, петък и неделя от 8 часа в църквата при пастор Любен Илиев. Знаете го всички, пастор Любчо, нали? Служим в неговата църква. Добре дошли сте в нашата църква. Не ви казваме само елате в нашата църква. Казваме ви, елате при Исус. Елате при Него. Приемете лично Него. Независимо в коя църква сте в момента. Най-добре е човек да бъде близо до Господа. Бог да ви благославя. Готови ли сте заедно да хвалиме Господа сега? Да се радваме в Неговото присъствие, да издигаме името Му, защото Той е достоен, Той ни изцелява, Той ни спасява, Той ни благославя. Готови ли сме да хвалиме Господа? Айде всички, нека го хвалиме. Нека издигаме името Му свято. Алилуя, добра! Evo me ka slavina, to roši žona, teri ljubom ka vasa, ka blagovarina. Evo me ka slavina, to roši žona, teri ljubom ka vasa, ka blagovarina. A kada me gine boa, nisam nama na pesmina, a kada me gine boa, Sada manja pesmina Uvijeka tu ti suse Tu si dan moje Samo tu te ginava To od neba zna Uvijeka tu ti suse Tu si dan moje
само ти те гиляба, голова в небо зад, а кана не гиляба, и са нема на пески лива, а кана не гиляба, и са нема на пески лива. Шавен, цяло фамилия. Мен се благословиме фамилия, благословиме Нардос, Едевлескири фамилия, одел дехала тумен и Каушанов, Сарен, теди кафта ся, кикангери, пашко девел. Заедно пак, те хвали на Седевлесте, вазна сте скоро нав, щото о живото са маро, си лестар, всичко маро, аво лестар. Ако мана те покажи ден Едевлески, кай съм благодарна кески, кай с денгянство мен, кай делото мен с Степе, кай делото мен животос. Един от начините да благодариме на Бога Ирингьома Верчип, един от начините да благодариме на Бога за нашия живот е когато идваме на църква и го палим. Утре сме недел, утре сме от 8 часа, ще се радвам да ви видя. Бог да ви благослови, децата ви и цялото ви поколение. Готови ли сме да ръкопляскаме за Исус? Алелуя, Дева, хвали да са като хават. Ще спем
още една песен и разпускаме събранието. Айде, пата хвалина се да вез. О младежа мареша авен, англао текерето ме ге гили, сареге, Исус те обича. Това са нашите благословени младежи в нашата църква, които са нови, но обичат да пеят и да хвалят Господа. Айде всички сега, заедно. Халелуя! Айде да хвалина са маре маре да влез! Закона на Господа ще бъде като дърво посадено при потоци води. Жени човек, който се насъждава на закона на Господа, ще бъде като дърво посадено при потоци води. Ще права плодът си на времето си, чието лист не повяква. Кто обича? Халелуя! Ай, отново всички заедно! Халелуя! Бог те обича! Исус! Беше тази вечер. Следващата седмица, живот и здраве, ако сме тук, ако отидем за Ихтиман, отново ще има евангелизация. Ако не следващата седмица, по-следващата събота, отново ще има евангелизация, малко по-надолу. Бог да ви благославя. Още една песен, не изключихме парата.